И какво става, хора? Аз съм Алекс. Пак не искам той да ми е тъмно. В днешното клипче ще играем в популярната SMP. Искам само да ви покажа моя скин. Набързичко. И да ви покажа какво довърших вчера на лайфа. И който не е гледал лайфа, да се чупи главата. Алекс. И не ми се казва буквално Алекс. За това го сложих, защото аз казвам Алекс. Ето че игра на Creative, аз пък на Survivor. Да, бях се направил на плюс, че... Но не знаех защо. Всъщност, да, хайде да се посмеем. Защото ние сме тапаци и не знаем защо ние сме тъпички. Нали? И какво за хора? Аз съм Алекс. В днешното видео на Майнкрафт ще ви покажа, че довърших това село. Така че, да. Тук ще бъде огънчето. Така, от най-бедния играч в сервера, нали, с 0 диаманти. Вече имам 2 стака диаманти и 13 диаманта. Може да се правя на 99. Но съм трябва лопата. Имам лопата. И желязо. Нямам. Запалка имам ли готова направо? Нямам. Няма значи запалога. Сега да ви покажа отвътре. Много вътре нищо обичайно. Нормална къщичка. И се качвате сега нагоре. Знам, отвънка изглежда много малка. Отгоре е много голяма. Всъщност. Много яка, бро. Вижте ми системата. Значи, хопил. Като искам да затварям. Хопил. Като искам да отварям, хопил. Не, шукам се, не. Като искам да отварям. Ето някъде са. Нарочно го направих в креста, леко се изгубят. Опа. Правя така. И щом направя така. И ако направя така. Опа! Не е малко Джизъс? Не е ли много умничко? Я ми кажете. Мисля, че е яко. Да. И това беше клипа. Надявам се да ви харесал. Надявам се да са ви харесали. Тя е няколко минути. Не, ще го. Играем. Още играем, да. Сега. Аз мисля, че в миналия клип лъжа ли се? Или даже беше на лайф май? Не. Беше на клип. Май беше на клип, като ви го показах. А именно, как да се направи... Как, нали, да се направите таен вход. Ето и ви го показах. Ето. Така че, хареса ви на много от вас. Да, знам. Ето няма как. Беше много хубаво. Тук ми трябваше айрон. Ми намерих айрон. 9 айрон, мисля, че имам, да. Но, развили сме се толкова много, но не сме ходили в Недър. Ходихме веднъж и един клипър вляза в Недъра и ми сдриви портала преди да влезе. Сдриви го и вляза изведнъж. Не знам как. Но това стана. Даже и едно не би остана. Защото не знам как го сдриви. И целият портал се щупи, като беше от Netherite. Не Netherite, а оня бог как беше. Не се спомням. Не се прави с него. Ама, да. Друго нещо, което е ново. Чайче. Гравел ми трябва. Като си да отворя. Опа, да затворя. Сега.
Хора, помислих се, че не го даде още от първия път. И ако се лъжа, мисля, че се слагаше по няколко и като ги чупиш, те ти даваха. Чайте. Запомням с едно. Тя искам го щупя без лопата. Чайте, вижте това. Чакай са. Я. Това с двете место. Едно грабел, че май ми падна. Ето камера. Не. Даже и едно. Хайде да опитаме без лопата. Ей, грабел. Чуйте, аз грабел. Пред аз съм имал грабел. Аз съм имал. Нали? Аз съм имал едно грабел. Бро, много съм имал, само иска би са грабел. Лелаци да се направим една запалка. Поне спомням как се прави запалка. Готово. Какво ме запали да пече? Не, какво става? Не! Чакай да взема като към ръката. В смисъл сега... Дет ли съм? Звънкай. Ми хора, това беше. Клипа, надявам се да ви е харесал. Ако е така... Другия клип, целта ми ще бъде да направя недър портал, така че гледайте. Надявам се клипа ви е харесал. Ако е така, се абонирайте за канала, харесайте и коментирайте. И до нови до нови срещи. Аз ще вляза все пак тук да не стане нещо. Чао. Ама наистина чао. Ако искате да същия скин като мен, то е доста скъп. 13 евро. Не, всъщност е доста евтин. Ако го искате, ще направя giveaway за него. Така че, чао.